новини. Обзорна емісія новини на медійній групи Добруджа. Добрий вечір, госпожі і господа. Само няколко дні след като миньорите в Оброчище стигнаха до споразумение с концесионера на рудника, от вчера отново протестират. Причината за недоволството им е репресията, която по думите им се прилага от страна на ръководството на мината към част от работниците. На тези от миньорите, които са от вътрешността на страната, е спрян токът в квартирите. Работниците от първа смяна, които от вчера са под земята, обявиха гладна стачка. Те отказват да излязат, докато не се изпълнят исканията им за подписване на колективен трудов договор и фиксирана дата за изплащане на възнагражденията и ваучери за храна. След като вчера част от миньорите обявиха гладна стачка, месечните възнаграждения за февруари са били преведени по сметките. Ваучерите за храна обаче все още не са изплатени. А заради системният отказ от съдействие от Главна инспекция по труда, вчера са подали жалба в прокуратурата срещу концесионера на мина Оброчище. Според миньорите е показателно отношението на ръководството на рудника към държавните институции. Няма такъв управител. Ти да го издирваш с... и при положение, че инспекция... Цялата държава, с омбудсмана, с министри, с всички, инспекция по труда, и те са тук цял ден от сутринта с полиция го издирват. Те в момента са вътре. Цялата инспекция. Вътре са всичките. Не. Всеки месец се издирваме. Издирват го с полиция от сутринта. Той се подиграва с цялата държава, с целия държавен механизъм. Това е нагло. На нас как да е? Ние сме работници. Ама и с държавна институция да се подиграваш и да те търсят, и да обикалят, да те чакат, това вече е наглост. Абсолютна наглост на работодател, който е от намайната си дошъл в нашата държава и решава, че няма да спазва законите на държавата и ще ги неглижира. Това е абсолютна наглост. Това нещо трябва да приключи. Ама той не е виновен, той, който иде в баница, той, който му е дава. Вярно е, ама... Да вземат отношение. И как да вземат отношение, като държавата му слага чадър? Какво да се лъжим? Държавата си държава. Някъде горе по... Държавата. По върхушката му прави чадър. Държавата си държава. За София, той не може да се подиграва с хората и с институциите, ако някой не го пази отгоре. Това е ясно на всички. Може всеки месец да правим стачка, за да си вземем парите. Или да сменя управлението и да слага някой работодател нов или управител, няма значение. Всеки месец можем ли да стоим тук като маймуни на оградата? Повишаването на цената на природния газ със сигурност ще се отрази на цената на хляба и тестените изделия. Това коментират производителите. Според Радослав Райков, собственик на пекарна Ради Бред, увеличението на цената на хляба ще бъде между 5 и 10%. Ста се калкулира като себестойност някъде около между 60 и 70% като енергиен разход за производството на самия хляб. Така че респективно цената на зърното ще се вдигне, разходите за меленето на зърното, търговските разходи, транспортни разходи и така. Според вас цените на хляба и към днешна дата реални ли са? Моето виждане за цените на хляба е, че те са по-ниски от цените, които трябва да бъдат. За да говорим за качествен хляб, за качествена продукция, трябва да говорим за качествена суровина. При вас уравнението е качество, цена, не цена, качество. Точно така. За мен най-важното нещо е да удовлетворя клиента. След това всичко останало ли цена. Така си мисля в момента, че може би цените на белия хляб, който струва 1,20, ще се дигнат между 7 и 8 стотинки, нещо такова, за бройка хляб. А на пълнозърнестия хляб, който е цена 2,20, ще се вдигне с 15-16 стотинки. При производителите на закуски също ще има увеличение на цената, призна Ивелин Иванов, собственик на баничарница Лъки. Повиших цените преди няколко години, когато наистина се повишиха доста компоненти, обаче на пазара цените се останаха също от колеги, конкуренция. И пренутих се аз да ги върна на старите цени. Поред вас реални ли са цените, до които продавате хлебните изделия към момента? Със сигурност не. Какво ги държи по-ниски, предполагам? Ги държите по-ниски? Конкуренцията, това ли е? Да, по-скоро. Някоя психологическа граница, която не смеят някой да я преминат. По този начин сами се вързват в някакъв магиосен кръг. Отдавна цената не трябва да е така.
Чуждестранните студенти от висшето училище по менеджмент в Добрич започнаха да изучават български език. Целта е, освен да знаят българската азбука, отделни думи и изрази за общуване, да научат повече и за българският език. Списъкът за първият урок е включвал 22 студенти, но на него са присъствали над 30 души, включително и възрастни британци, живеещи в близко до Добрич село. Самите студенти признават, че желанието им да научат български е провокирано от възможността да общуват с хората в града. Здравейте, здрасти, благодаря, довиждане. How to say? Казвам се, я, едно, две, три. Я... A lot of things we really, and we expect more at the following lectures, so. You can tell them where you are from. Asam от Армения. Здравейте. Добре. I know how to say water, which is вода. And вода. Not вода. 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 I know some, the name of some foods like banitsa and soska salata. Soska salata. And yeah. Lukanka. Lukanka. Yeah, I know also. Don't know. Yeah, it's nice. Dobreden. Zdravite. Merci. Or blagodaya. And then dubovici. Младият нападател на футболен клуб Добруджа Дейвид Филипов е поредният гост в предаването «Младите на Добруджа». Той уверено върви по пътя на баща си Филип Флоров, който е един от любимците на добричката публика. 17-годишният нападател смята, че връщането на тима сред майсторите е задача, която трябва да се изпълни още през този сезон. Не крие, че е имало напрежение у него, когато за първи път е играл за мъжкият отбор на Добруджа. Особено като ме извикаха тук в Добруджа и вече като почна първенството имаше леко напрежение, така нормално е все пак на 17 години и има напрежение, някак си нещо отвътре да чувърка и не можеш да спиш. Кое е твоето силно желание като човек, не като футболист? Ми като човек винаги съм се стремял да се доказвам, независимо дали в спорт или в образованието ми в училище. Стремя се да се доказвам и най-вече искам да се докажа пред баща ми, защото аз съм му дал дума и съм му обещал, че винаги ще го слушам, няма да избегна негов съвет. И за мен човек трябва силно да иска нещо, за да го постигне. Вярва ли и тренира здраво или го иска, мисля, че може да се постигне. През следващото денонощие времето ще остане облачно. На места отново ще превали. Не са изключени грамотевици. Ще духа слаб до умерен вятър от югоизток. Минимална температура за Добрич 6 градуса, максимална 15. Днес температурата достигна до 10,5 градуса.